Велина, обърни се назад малко за стимул, бе, човек. Гледай сега какво става, изтребител. Давай! Пълен напред! Супер! Дай сега малко по-на към брега. Оп, лекичко сега, лекичко. Акостираме на скалата. Акостираме централно на скалата. Не, до скалата. А ти ще се качиш горе да те снимаме. Лекичко сега, лекичко. Дай обратна тяга малко. Чакай, че избегаха греблата. Така, обратно, обратно. Ще сприя с крак. Има ли къде го вършиш? За някой камъче няма ли как? За това, дето си издал камък. За издаден ли е камък, бе? Дето си стъпил на него, да? Вижда се само едно дупка. Шишето отпира. Фасовете. Къде са фасовете? Велина, не помагай, защото така се едно, че тя не се е качила сама. Няма го удоволствие. Отпадащи двойки се пазят. Кой е пръв? Комшията! Комшията е прав, комшията. Браво, браво. Кой е прав?